Пичове, здравейте! Чакайте компютъра. Днес ще снимам на някаква игра. Още нямам такива планове. Така, чакаме. Все още чакаме. Така. Смених си Windows-а. Ето. Тук и едни антивирусни. Ето. Чайте да опусна така да се зарежа. Антивирусната. Тя се казва 360 Total Secret. Може да ви потрябва. Така тя наистина защитава вашия компютър. Показва ви когато има вируси и такива неща. Да. Сега не знам точно какво виждате. Така малко. Аре, 3 години. Добре. Тук Google Play. Така, Google ли е Google Play? Така, Google. Всъщност само Google Play, не е Google. Всъщност само Google, а не Google Play. А между другото, честит ден на независимостта. Аз съм подготвил 4 игри. Ще направя, може би, 4 клипа. На първо ще играя Съндкар. Добре, рад. Пусни ми. Всички можете да си я играете. В Explore се вижда, между другото. Трябва да имате Explore и Unit изтеглен, за да играете в Paco Game. You Drive. Слалалала. Аз между другото тази Paco Game си я намерих съвсем случайно. Ето тук си имате мап първи, мап втори. Тук е едно зентурно. Тази кола не знам точно как се казва. Но Т-20, другите неща, другите коли по-точно са горе-долу, честно казано. Не много хубаво. Като цъкнете всъщност на мултиплеер, тук си имате профил и разни неща. Сериозно 10 от 10. Join room. Изкарай някой. Айде! Онлайн. Да, искам онлайн. Ма дали ще ме пусна? Hello? Сколко сме? 4. Окей. Всъщност тук това е мап първи. Всъщност тук можете да си правите доста големи състезания. Да дрифтите. Като цяло играта, не знам, може да ви хареса. Тя е Манджо Панагюрски. Тук трябва малко дрифтинг. Как гумата точно се удари? Това беше нечестно. Някаква 2 мултиплеер. Унитплеер. Дори не знам къде да се сменят имената. Карах по тая стена тук. Ако не съм Господ, ме отвинете. Днес ще упражня малко дрифтинг. Малко дрифтинг. Ето се дрифти. Чете. Всъщност аз не мога да дрифта много добре. Т-20 я препоръчвам за скокове и за дрифтинг. Като цяло играта си е
леко, как да кажем, да не използвам нецензурни думи, шива на топа, но можете си упражните дрифтинг, преди да минете към по-горно ниво на игрите. Да. Нещо такова. Че е така. И то цяло 5 минути. Доста кратък клип. Наистина доста кратък. Така че дайте да се позабавляваме с игричката, да направя едно кратко ревю. Последният влог, така да го кажа, или не знам точно, от тези клипове, които ще кача, ще може да видите от класацията, която ще се появи. Не на екраните ми, може да потърсите. Бре, тук няма никой. Къде съм си забъркал? То като цяло при някакъв руски единствен мап. Дайте да се джейнем при този. Колко сме тук? О! Нацепения, къде караш? Факула! Какво само приятелчета ли сте се събрали? Не мога ли аз да участвам? С shift давате турбо, като цяло колата е много добра за дрифтинг. Това знам. Дето така се засилим. Думно да го оцеля и да прехвърча. Не, по-скоро ще си удара колата. Абе, карай. Добре, давайте да пробваме да изкачим. Всъщност, да изкачим. Fuck you! Така не можа, бе, човек. Че всъщност аз мога да направя едно нещо друго, където да се чувства много крипи. Да, ако нямаш тази фака на страна. Давай, батко, давай, газ до дупка, давай. Ето го. Тук направо трябва да сте с 300, за да влезете в това. Аз с 100 не знам дали ще влезе всъщност. Трябва да го подкарам под някакъв ъгъл. Ето. Това е крива игра. Всъщност е много якото, макар че на GTA го има. Не знам всъщност дали те не го повтарят. Където тук си карате. Не се представихме хубаво сте 20. Ай! Уху! Стига де! Всъщност, дайте да ви покажа зенторното. Девето десетима! Влязо при 10. Влязо в света десетица! О! Тук половината сме с... О, лисичка! Оня ден игра с лисичка Радион. Някакъв плей 10 рум. Сега даже знам къде ще са без да погледна на мапа. Да, точно там са, където аз помислях. Аз съм Господ. Хода по вода и си... Нищо. Всъщност, зенторното е много по-хубава от Т20 за дрифт. Оп, извиняй, батко. Гледайте. Като сега не трябваше да се забия там, но... Шит. Няма запише някакви тъпоти. Ще ви изям всички вода ви.
ще бъде всичко за този клип. Благодаря, че гледахте. Благодаря за канала ми и бърче, че ги сме.